Мамо, ти искаш да заякнеш ли за лятото? С тази гиричка, не? Не се яде, не? Дигай! Браво, мамо! Браво, ти си много силен мъж! Браво! Това видео се чертава да бъде малко на спортна и здравословна тематика. След като Габриелчо така повлече крак с гиричките тази сутрин, реших да ви покажа една моя закуска, която е супер полезна и здравословна, защото сега съм мотивирана да тренирам с Сами от фермата. Ще тренираме по два пъти в седмицата и той ще се опита да изкара от мен и от тялото ми най-добрата форма, в която някога аз съм се виждала и моите близки също са ме виждали. Та закуската е следната. За нея ви трябват прясно мляко, трябва ви протеин. Аз използвам ето този от MyProtein с вкус на ванилов сладолед, който ми е много любим. Специално този е дамски. И е много изчистен, няма захар в него, почти няма захар. Трябва ви чия, на мен ми е станало малко, но ще стигне за днешната закуска. И плодчета, в случая те са замразени, да ни има отворена тази схема с замразените плодове, защото са много вкусни. Оставяме ги малко в хладилника или на стайна температура, те ще се размразят и с тях ще декорираме нашата закуска. Вижте сега как се прави. Остави десерта да престои от вечерта в хладилника и както виждате, чията е поела млякото и е станала гъста смес. Тук имаме горски плодове, с които ще аранжирам свободно десерта. Та-дам! И десертчето е готово за хапване. Дойдох да подгрея колата, защото ще водя Габриелча на подстрижка. Това ще е първата подстрижка на Габриел и ми е много интересно да видя как той ще се държи. Навън е минус 7 градуса, това показва термометъра в колата. Има някакво слънце, което лъже, че е топло, но не е. И докато чакам, ще ви покажа моето ново откритие. Знам, че много от вас четат книги, обичат да четат книги по-точно, но не ви остава толкова време, колкото бихте искали, защото прибирайки се от работа, всеки уморен гледа да се изкъпе, да хапне и да ляга, за да има сили за следващия ден. И някак си това с четенето на книгите остава на заден план. Аз обаче открих начин, по който хем да пестя време и да не се лишавам от това безценно нещо като четенето на книги, което те пренася в един свят, който ти дава възможност да си правиш различни равносметки за ситуации, в които се намираш в момента в живота си. Приложението се казва Storytel. Ето сега ще ви го покажа. Ето, докато пътувате за работа, от тук ми дойде идеята, вместо да слушам радио, да си пускам някои от книгите. В момента, ето виждате, чета Човек на име Уве на Фридрих Бакман. Аз съм чела още една негова книга. Брит Мари беше тук. Той пише малко тъжно, но пък много добре описва ситуации, хора. Това са различните категории. Има и книжки за деца. Габриелчо е все още малък и не може много концентрирано да слуша тези за деца. За тинейджери има класика, история, документални, самосъвършенстване. Също ви препоръчвам тази категория. Има много книги, които мотивират, които ти помагат да медитираш, да останеш така сам с мислите си, да се усъвършенстваш. Много-много наистина ми харесва. Може би съм на такава вълна. Да ви покажа как работи. Всъщност ето моята книга, която в момента слушам. И слушала съм 2 часа и 28 минути. Остават ми 7 часа. За всяка книга си пише колко точно време трае записът. Може да си усилите скоростта
която гласа говори. Надявам се да съм ви била полезна, като съм ви показала това мое трикче. Мога да ви оставя, например, в описанието линк към Storytel, за да може да го пробвате. Има 14 дни тестов период, така че той е безплатен. Може да се свалите, ако ви кефи програмката, да я изтриете. Ако ви кефи, струва 10 лева на месец. Една книга ви е 15-20 лева. Вие за един месец може да изслушате поне 5 книги. Така че спромен си ядка да ловера. Ето с Габриел вече сме при Мърфи и той е готов за първата си подстрижка като на голям мъж, нали, мамо? За рождения ден да си с прическа. Леле, мамо, много си кротък. Какво прави Мърфи? Бръмчи се с една машинка. Тя е магическа, мамо. Много добре ти понася първата прическа, мъжка. Само при Мърфи ще идваме. Как стои мирен. Да, се едно ти подлага. Леле, мамо, ти си страхотен. Габриелчо? Олеле, Сънчо! Ау, мамо! О! Да. Първото ходене на фризьор на Габриел е факт. Ето го отзад, моето магаренце Йори. Здравей, мамо! Спинка му се вече, затова така гледа. Ние потегляме и съм много доволна, че Габриелче беше супер послушен. Така и друг път ще го доведа. Нямам да правя опити да го постригвам сама вкъщи с машинката на Дани и да е целия в ръбове. До сега, чао от нас!